аз съм Стефани и в това видео ще ти споделя за първата онлайн трансформираща система в България, която ти позволява лесно да адаптираш според твоите персонални нужди и ежедневие. А сега нека ти задам няколко въпроса. Чувстваш ли се често уморена? Трудно ли ти е да се събудиш сутрин? Имаш ли проблеми с кожата, храносмилането или просто усещането, че не си в най-добрата си форма? Не си сама. Всеки ден тялото ти се бори с токсини от храната, водата, въздуха, дори от стреса. Колкото и да ти се иска да вярваш, че не си срещала вируси, бактерии, токсични, тежки метали и че те не са ти повлияли по никакъв начин, нито ще го направят в бъдеще, истината обаче е, че каквито и симптоми да изпитваш, те са физическото доказателство, че в тялото ти става нещо. В днешно време никой не може да избегне контакта с вредители. Те са във всички ни. За съжаление, нашата планета не е чиста. На нея не е лесно да живееш в добро здраве. Ние всички имаме в себе си патогени, които се хранят с лекарства и следи от индустриални отпадъци. При някои повече, при други по-малко. В клетките ни са натрупани отрови и токсини, които няма да ги напуснат, докато не направим нещо по въпроса. Но добрата новина е, че тялото ти има невероятната способност да се регенерира. Трябва само да му помогнеш. И тук идва мисия трансформация. Това не е просто детокс, а цялостен рестарт за тялото и ума. И тук идва логичният въпрос, който може би си задаваш. Защо ми е нужна програма за прочистване, след като организма може да се регенерира сам? Истината е, че не може просто да приемем, че нямаме нужда от прочистване. Не може просто да приемем, че тялото по естествен начин се грижи за всичко, а ние трябва само да следваме най-добрата модерна диета или тази, която се смята за правилната. Голяма грешка е да вярваме, че който и да е здравословен, балансиран или интуитивен режим на хранене отменя нуждата от детоксикация. Тялото има нужда от действие за детоксикацията, защото всичко, на което сме изложени, е прекалено много, за да бъде изведено по естествен път. Вместо да се освобождаваме от него ежедневно, ние натрупваме още. Влизаме в контакт с отровите, токсините и патогените, проникнали в клетките и тъканите, като живака дълбоко в мозъка, който води до депресия, тревожност и дори Алцхаймер. И вирусите дълбоко в черния дроб, причиняващи автоимунни заболявания, както и нови вредители, които трупаме непрекъснато. Решението е да помогнем на тялото с подходящия метод на прочистване. Да започнем редовно да приемаме лековити средства, като сок от алое, в периодите между прочистванията. Да се информираме за токсините, на които сме изложени и когато е възможно да ги ограничаваме. Трябва обаче да се пробудим и да отворим очи. Само тогава разполагаме с цялостната информация, ще можем да защитим себе си и близките си. Нашия свят е различен от този на предците ни. Храната ни е обработена, водата замърсена, а стресът е навсякъде. Всички тези фактори натоварват организма, забавят метаболизма и водят до хронична умора и здравословни проблеми. Решението за сигурност не е още една чаша кафе или поредната диета. Решението е в рестарта. Детоксът помага на тялото да елиминира натрупаните токсини, да възстанови енергията си и да заработи по най-добрия начин. Ако усещаш, че не си в най-добрата си форма, ако страдаш от хронична умора, подуване, проблеми с кожата, ако искаш повече енергия и жизненост, мисия трансформация е точно за теб. Тази програма не е само за отслабване. Тя е за всеки, който иска да се почувства по-добре, да промени навиците си, да се рестартира и да върне контрола над здравето си. Какво можеш да очакваш? Със сигурност повече енергия, по-добър сън, по-чиста кожа, по-леко и силно тяло, ще се събуждаш с усещане за свежест и жизненост, която не си изпитвал от години. А най-хубавото е, че това не е поредния изморителен режим, изпълнен с глад и лишения, а е приятен и лесен начин да върнеш баланса си. След като изгледаш това видео, ми пиши, за да установим твоите персонални нужди и да ти помогна в избора на най-подходящия за теб вариант за прочистващата програма. Тъй като имаш 3 опции. Първата опция е базовия детокс, който е основно за начинаещи хора, които никога до сега не са правили прочистване или са правили единица пъти. Тук сме предвидели 7 дни за лек рестарт. Разширената програма, която е 14 дни,
за по-дълбоко прочистване е втория вид и пълна трансформация, което е 28 дни за максимални резултати. Всеки вариант е съобразен с твоите нужди, възможности и ежедневие. А най-хубавото е, че не си сама. Получаваш подкрепа, насоки и мотивация през цялото време. Защо тази програма е различна? Това е така, защото не е просто гладуване. Това е интелигентен метод за прочистване, основан на естествени процеси в тялото. Тук няма досадни диети, само реална храна, вкусни рецепти и система, която работи. Готова ли си за промяна? Готова ли си да рестартираш тялото си и да се почувстваш отново жива? Присъедини се към мисия трансформация днес и дай на тялото си това, което то най-много заслужава.